Искате ли да узнаете как вашия сайт може да стане подходящ за търсачки, да го регистрирате в различни директории и индекси, да получите така важните обратни връзки и да използвате инструменти за анализ за проследяване на резултатите? Ако отговорът ви е да, то книгата SEO for Dummies ще ви разкрие по изключително достъпен начин как да пишете ефективно съдържание, да използвате социалните мрежи, да оптимизирате видеоклипове и изображения, да се възползвате от локалните търсения и още много. Защото тук консултантът по електронна търговия Питер Кент ни разкрива как да планираме стратегии за търсещи машини, да избираме мощни ключови думи, да накараме другите сайтове да правят връзки към нашия или пък да се възползваме от социалните мрежи. SEO for Dummies е книга, която ще ви помогне да сбъднете това, което обяснява основите на търсещите машини и ще ви научи на трикове, които насочват трафик към сайта ви, защото целта на един вебсайт е да да привлича посетители. И вие ще привлечете повече, когато сайтът ви застане на върха на резултатите от търсенията.